Господин Балашков, а този продукт какъв е? Това е най-новия ни продукт на нашата фирма. Нарича се Nitro Booster. Този продукт е съставен от белтъчини, аминокиселини, екстракти от дрожди. Това е системен продукт, напълно натурален, който прониква в растенията. Прави клетките изключително здрави и растенията много нахранени. Тук има азот, фосфор, калий под органична форма. Екстракта от дрожди позволява тези елементи да проникнат в клетката, където да си свършат работата. Без никакви загуби. Дозите на употреба са 15-20 мл, изключително ниски дози на литър вода. Растенията се чувстват много добре и много добре го възприемат. Сега един малко по-различен въпрос. Ако има интерес от клиентите, бихте ли дали информация индивидуално на по-сериозни земеделски производители, да им обясните как работи продукта, кога се използва, лична среща с земеделски производител сериозен? Абсолютно на всеки един човек бихме обърнали внимание, както го правим и до сега. Без значение от количеството, което закупи, той трябва да е наясно какво използва. И мога да ви кажа, че освен хората, които консумират храна, да се интересуват от чиста храна, ние също се интересуваме те да могат да произвеждат тази чиста храна и всички ние да я консумираме. Освен това да бъде на много ниска цена. Ами благодаря за представянето. Ще се радваме да работим заедно. И ние ще се радваме.